Здравейте отново! Време е за кухнята мечта на Food Network в линия за помощ на кухнята. През годините са ни задавани много страхотни въпроси, така че днес ще отговорим на някои от най-честите. Е, Джеф, ти си първи. Доминик от Аризона пита, как да поддържам готварските си ножове остри като бръснач? Така. Естествено, няма да ходите за нов нож, когато се затъпим. Няма да е економично. Това е стандартният 20 см готварски нож. Първо, че се е търкалял в чекмеджето, кой знае колко време. Съхранявайте ножовете както трябва. Не в чекмеджето, ами в дървена поставка или на магнитна лента. Не в поставка. Коментирали сме, че е отвратително. Използват се от 90% и поне не са в чекмеджетата. Този нож е тъп, не може дори да се справи с домат. Всичко по реда си. Ако не знаете как се използва брус, гледайте видеа. Купете брус, ходете на курсове. Най-добрият? Не е, Джеф. И дълъг начин за точене на ножове. Но може и да купите такова нещо. Има отвори за едро и фино точене. Дърпате ножа назад с лек натиск, напълно вертикално и равномерно, само прокарвате. При първия етап се отстранява най-малко количество метал от острието. На практика правите точно това. Отстранявате метал, правите го по-остър. Ето така е и при наточването става така, а когато се наостри става така. Именно, трябва да се внимава. Не го правете по 100 пъти. Това е. Сега взимате мокра кухненска хартия или парцал, или измийте ножа, защото има метални стърготини и трябва да се внимава. Вземете масат. Това не заостря, прави ножа по-остър, но на практика не остри. Получава се магнитна реакция. Ножът е така, нали? С масата става така, пренарежда металните нишки. Ето как да действате у дома. Трябва да е под 15 градусов ъгъл, по 5-10 пъти от всяка страна, докато се заостри. А ако ви е по-удобно, може да го направите така, както го правят мнозина. Може да чуете кога ножът е остър. Чувате ли? Да, нали? Сега ще видим. Пак го избършете внимателно. Да видим домата. И можете да... Това е джизи нож. Гледайте. Бум! Ще режете така по цял ден. Остър нож. Гледайте. Красота. Отлично. Така се поддържат остър.